В края на всяка година Ротари клуб Добрич съдействат за издаването на една много интересна, полезна книжка «Даруванията». «Даруванията на Добрич». Случва се концерт, разпространява се книжката. Различна беше 2020 година, затова и книжката «Дарувания» ще се появи малко по-късно, но по-добре късно, отколкото никога. Президентът на Ротари клуб, архитект Надежда Пампорова, ще ни разкаже сега как успяха да издадат все пак «Дарувания» и какво включва тя. Здравейте и за много години! За много години. Поздравления и за всички ваши слушатели. Да, ние наистина в началото на декември месец се обърнахме към общината, с които винаги си партнираме за издаването на тази книжка, с въпроса ще издаваме ли тази година книжка от гледна точка на факта, че много от състезания, олимпиади и подобни инициативи всъщност не бяха проведени през тази година. Т.е. с въпроса има ли достатъчно изявени, айде ще кажа, хора, понеже не са само деца. Не знам дали вашите слушатели знаят. Оказа се, че всъщност доста състезания са били проведени онлайн, така че децата са намерили приложение на своите знания и умения и от тази гледна точка решихме да не прекъсваме традицията, дори и книжката да се получи малко по-малка. Ами не, всъщност книжката е абсолютно пълноценна, за което, разбира се, се радвам. От общината, както винаги, събраха предложенията за включване в книжката на постиженията на младежите. Да, събрахме ги, да, оформихме визуално книжката. Това така ни костваше малко усилия в пандемичната обстановка. Един се хваща, разболява се. Такава беше наистина годината. Поръчахме отпечатването и в печатницата, където също се оказа, че хората един след друг боледуват и да. Поизчакахме малко и действително вече очакваме буквално, може би, до края на седмицата да си вземем книжката от печатницата, за да я раздадем, да стигне в ръцете на желаещите да я притежават. Всяка страница в тази книжка стои или творец, или спортист, или човек заслужил с нещо вниманието през 2020 година. Кои са хората? Всички хора, които получиха награди за културна и просветна дейност от общината, разбира се, са включени и даже са на първо място в книжката, след което всяка година се дава възможност на всички извънучилищни клубове и всички училища да предадат списъците с своите лауреати, ще го кажа, на различни награди. Подредени са традиционно почти по един и същи начин. В началото са клубовете, където самите ръководители полагат усилия за постиженията на своите деца, след което са училищата, където научните, да ги наречем, постижения са наистина плод на усилията на училищата, но те, разбира се, се гордеят и с постиженията на своите ученици в извънкласната дейност. Даже така, участвайки в подготовката на книжката, аз осъзнавам, че често пъти едно и също дете го има на две места, защото и клуба, било то танцов, певчески или художествен, или какъвто и да е, се гордее с постижението, така и училището се гордее с постижението на децата. Това е проблем, който ние не счетохме, че е нужно да изчистваме, защото това е нещо, което буди гордост и ние даваме шанс на училищата. Така че всички постигнали някакви успехи в културна и образователна и спортна дейност са, за които сме получили информация, разбира се, ние няма как да знаем иначе, са публикувани в тази книжка. Госпожо Пампорова, случи ви се труден президентски мандат.
Какво успя да направи Ротари Добрич в края на 2020? Как събирате средства за даренията, които правите? Да, аз съм така човек на действието. Действително се бях подготвила психически да дам всичко от себе си, за да бъде една много активна година за Ротари, което трудно се постига в тази обстановка. Истината е, че ние не можахме да направим нашите традиционни фондонабирателни инициативи, за да въвлечем обществото в реализирането на нашите каузи. От тая гледна точка самите ни каузи минаха леко на заден план и ние се опитваме сега да се фокусираме именно върху такива фондонабирателни инициативи. Но въпреки тази ситуация, ние все пак реагирахме абсолютно навременно на най-наболелите нужди на обществото и в случая това, разбира се, бяха нуждите на болницата в Добрич. Тоест, в началото на кризата ние откликнахме на необходимостта от материали за защита на персонала, дезинфекционни материали също и ги предадохме, когато бяха необходими. След това откликнахме с една така сума пари на апела за закупуване на тестове антигенни, за да може бързо и навременно да се регистрират заболелите. Даже съвсем случайно, точно преди ден, получих благодарственото писмо от болницата. Напълно разбирам забавенето, защото много хора са откликнали. Това е прекрасно, действително, и те, разбира се, на всеки са подготвили такова писмо. В интерес на истината беше трудно. Кои са хората, които стоят все пак зад дарителската дейност, защото зад всяка стотинка стои човек? Така е наистина. Ние в някои случаи абсолютно солидарно събираме средствата от нашата членска маса и закупуваме нужните материали. В този случай действително има хора, които по-активно се включиха в дарителската кампания. Как да кажа, за мен е чест наистина и огромно удоволствие да стоя до всеки един член на Ротари клуб, носещ своите така човешки качества. В случая сериозно така се включиха Митко Георгиев, уважаван в обществото, ортопед, Стевко Русев, Русев Плас, много активно. Доаените на нашия клуб, Лъчезар Тодоров, Веско Цветков, Стоян Павлов, които дълбоко уважавам също. Павел Павлов, психолог и педагог. Ники Михайлов, познаваме го като собственик на баничарница Пчела, любимата. Геннади Ганчев, знаете, паст президента, Красимир Мецов, Виктор Генчев и Марио Братоев, които са от по-младите попълнения на нашия клуб, Георги Панов, Стоян Господинов, Павлин Димитров, Величко Василев, това са все познати имена на нашето общество, на които аз дълбоко благодаря, че бяха навременно активни в тази акция. Имате ли увереност, че нещата, които сте замислили за 2021 година, могат да се случат и какво ви предстои? Вижте, нашата живота в Ротари клуб е много динамичен. Ние винаги имаме повече идеи, отколкото можем да изпълним. Така че спокойно и
мъдро се опитваме наистина да приоритизираме това, което е на дневен ред, което е по-важно. Ротари клуб по принцип има така наречените пет авенюта на служба. Това са клубната служба, т.е. обръщането към себе си, да се опознаем, да се сближим като клуб, като хора, уважавани в обществото. Втората е професионалната служба, т.е. да си помогнем взаимно като професионалисти, представители, знаете, на различни професии. Обществената служба, която е именно тази, за която говорим, дарителската и активната. Международната дейност, т.е. връзката ни с различни клубове в света и не на последно място, младежката програма, младежките програми на Ротари, т.е. Интеракт и Ротаракт, на които ние, разбира се, също обръщаме внимание. Така че нашата дейност е многостранна и винаги може да бъде полезна малко пряко или косвено за обществото. Така че да, имаме инициативи, които изпълнявахме и ще изпълняваме и отново ще бъдем така на върха на вълната в нашата дейност.